Здравейте, здравейте от есен на Варна. Както виждате, намираме се на центъра на Варна и днес, неделя, искам така да ви разкажа една кратка история. Първо за мизерията в града, която продължава да върлува. И също така да поздравя будните граждани, будните българи в Европа, които показаха, че все пак имаме нация, имаме народ и хората рано или късно излизат и се противопоставят на безочието на властта. Пускам ви кадри от протеста в Брюксел, от който аз лично изключително съм впечатлен. Надявам се това безочие, което продължава, да бъде осъзнато от все повече хора. Ето и кадрите.